Днес ще си поговорим за проблемите и за целите и най-вече за едни митове и легенди за пластмасата за еднократна употреба, които буквално като совалка, така, ако мога да си изразя, накараха този материал да се използва повсеместно и преди всичко митовете, които накараха хората да повярват, че е много здравословно и че можем да разчитаме на еднократната пластмаса като едно хигиенично решение за консумация на храни и напитки. Разбира се, след това ще си поговорим конкретно какво можем да направим в нашата детска градина, така че да осигурим на нашето детенце здраве и добро образование. Кои са проблемите и кои са решенията, които срещате, когато става дума за пиене на вода в детската градина? Изводи и препоръки и разбира се, ще оставим предостатъчно време, ще се постарая за дискусия и за вашите въпроси към нас. И така, какъв е проблемът? Че в България има над 1800 детски градини, в тях над 224 000 деца на възраст между 3 и 7 години. Това са фундаменталните години в развитието на децата, когато те завинаги заучават норми на поведение и ги носят със себе си през целия си живот. Заради непрекъснатото изхвърляне на пластмаса по 5 чашки средно на ден за всяко детенце, общият отпадък, който само децата между 3 и 7 години годишна възраст генерират в рамките на един ден, е с 1 милион еднократни чашки. Пластмасови, разбира се. Ако ги подредим една за друга, те ще обиколят половината земен екватор. Тоест, представете си, година след година, с такова едно натрупване, какви са огромни екологичните щети, които децата неволно и несъзнателно нанасят, вярвайки, че правят нещо здравословно. Екстремен случай на консуматорско поведение и факт, че не е хигиенично, за което ще поговорим след малко. Заради този екстремен случай на потребление в детските градини, когато една чашка се изхвърля само за няколко секунди, това превръща еднократната чаша в абсолютен рекордьор по кратка употреба. Затова я превръщаме в символ на консуматорското общество. И сами разбирате, че искаме да изкараме този символ на консуматорското общество от детските ръчички. И мисия «Аз избирам чашата за многократна употреба» е мисия, която е насочена преди всичко към детското съзнание. Не само към екологичните вреди, а върху това да се научим да накараме тези деца да бъдат грижовни и да уважават ресурсите и да правят връзка между своите действия, резултатите и последствията. Смятам, че всички сме на едно мнение – децата да израснат с обич и грижа, а това ще се случи, когато направим една малка стъпка. И тази малка стъпка е да въведем чаша и продукти въобще за многократна употреба. Неща, които не се изхвърлят. И затова целта ни е много ясна. И на днешната ни среща. Какво можем да направим, за да опазим едновременно строгите хигиенни изисквания в пълно уважение към здравето на децата и в същото време да се погрижим за тяхното здраве в дългосрочен план и за тяхното образование. Сега ще кажа няколко думи за проекта и целта на това е да знаете, че проектът се работи много отдавна и че ако вие сте хора, които наистина изпитват нуждата да повдигнат въпроса, ако вие сте хора, които са искрено възмутени от това, че в детската градина се изхвърлят непрекъснато води, чаши за вода след всяка глътка на детето, то това е момента да разберете, че не сте единствени, напротив, работим по този въпрос и много родители мислят като вас. От 2016 година, когато по-сериозно навлезе темата в медиите и въобще в обществото,
времето, когато стана ясно, че еднократната чаша се е превърнала в масово явление за пиене на вода в детската градина. Както виждате, ето тук на едната снимка е жени. Виждате какво започват да правят много родители. Започват да внасят декларации към директора, както и писма към регионалните здравни инспекции, когато разбират, че еднократните чаши едва ли не се препоръчват като много хигиенична норма за пиене на вода в детската градина. Не желаем по нормативен ред да се налага на децата ни да бъдат безотговорни към околната среда. След това аз лично като родител, който разбра, че и на моето дете се налага да изхвърля пластмасови чаши, и усещайки, че в обществото вече има такава енергия, осмелих се и аз да повдигна темата на по-широк форум на една така родителска среща в детската градина. И родителите, за мое щастие, решихме да проучим варианти и виждате на снимката какво се роди от идеята. Това са чаши от инокс, така наречената алпака. Всяко детенце има своя собствена чашка с различна картинка и пие само единствено от нея. След това започнахме много сериозно да говорим в обществото за това, че има алтернатива. След като има, нека да кажем, нека да се знае и нека повече родители да тръгнат по този път. И не само родители, за да можем да подкрепим още повече мисията за образованието и за здравето на нашите деца, предприехме още един специален проект, така дизайнът на хората се казва в превод. Амбицията ни, заедно с екипът за Земята, беше именно да съберем абсолютно всички гледни точки на една маса, буквално. Поканихме регионални здравни инспектори, други представители на Министерство на здравеопазването, представителите на Министерство на околна среда и водите също бяха поканени, учители, директори, родители, медицински работници, всички хора, които трябва да кажат своята гледна точка, да изразят. И тези срещи бяха не само информативни, за да ги запознаем с проблема, а, както виждате, създадохме кръжоци или работилници, на които с подръчни материали всяка една страна каза своето мнение за това как да изглежда детския кът за пиене на вода, от какви чашки да се пие, как да бъдат разположени, от какъв материал да бъдат, така че да бъде удобно, да бъде красиво, хигиенично, екологично и не на последно място икономично, да спестява средства. Виждате и снимки от Бургас, Варна и София, където проведохме тези семинари и сега ви забележете само рисунката, след малко ще видите и прототипи, които са изработени именно на основата на препоръките, които събрахме на едно място. Всички гледни точки. Преди да продължим нататък, нека да поговорим и да разбием няколко мита, които се налагат в последната година особено агресивно и са свързани с хигиената и пластмасата. Има ли пластмасова хигиена всъщност? И искаме да зададем риторичния въпрос, има ли връзка между еднократната употреба и хигиената? Виждате едни красиви чаши в много детски градини. Те се подреждат именно по този начин на една табла, защото чашките, когато са в стек, прилепват една за друга и дечицата, за да изпият една глътка вода, посягайки към един стек, много често взимат по две, по три чашки, без да искат, просто защото те са слепени. Много красиво изглеждат, подредени, дали са хигиенични, не знам. Но това, което виждаме отдолу, съвсем не е. Първият мит. Еднократните пластмасови посуди са стерилни. Може би това е дълбоката причина. Много здравни инспектори, въобще представители така, на медицинските среди,
да препоръчват така еднократната пластмаса. Много е важно да знаете, че в тези среди се говори за революция, нали, в медицината, свързана с еднократните пластмаси. И виждате на снимката, може би най-често срещания пример, еднократната спринцовка. Трябва да знаете, че в света на пластмасите има два различни класа. Единият клас пластмаси са за санитарно-хигиенни нужди. Съвсем друг клас пластмаси са тези, свързани с консумация на храни и напитки. Когато говорим за медицински пластмаси, там говорим първо за различен вид на материала. Говорим за специални повърхности, които имат антибактериални свойства. Освен това е много интересен факта, че всяка една всеки един медицински консуматив, който се предлага като стерилен, има специална индикация за стерилност и той наистина се стерилизира по различни технологии, включително с различни видове радиация, преди да бъде опакован и да бъде издаден със съответния сертификат, със съответния срок на годност, включително с точна индикация за степента на стерилност. И за това си има степени. Така че пластмасите, които купувате под формата на чиники, вилици, лъжици, чаши, те не попадат в този сегмент. Дори цените са много различни. Сещате се сами колко по-скъпа е стерилната пластмаса от обикновената, предназначена за храни и напитки. Вторият голям мит, може би е по-добре да изхвърлим, отколкото да измием. Първо на първо, преди и след или по време на пандемия или без нея, винаги има регулации. За да може един цех, едно заведение, една детска градина да предлагат храна или напитка, те получават едни специални разрешителни. Налице са HACCP системи, които включват цялостна политика за вътрешна регулация, за контрол, да няма кръстосване на чисти и мръсни пътеки, хигиена на всички повърхности. Това е задължително. Тоест, за многократната посуда можете да бъдете абсолютно спокойни. Освен това, според официалните изисквания на Българската агенция по безопасност на храните, необходимата температура, през която трябва да мине един съд за многократна употреба, е 63 градуса и половина по Целзий. Това означава, че една миялна машина, която измива или изплаква поне на висок температурен режим в рамките на около 70 градуса, напълно отговаря на изискванията. И доказано е, че над тази равна или по-висока от тази температура убива абсолютно всички патогени. Освен това, Световната здравна организация препоръчва измиване с сапун и вода, защото сапунът разбива и унищожава липидния слой на вируса и го прави абсолютно нежизнеспособен, неспособен да зарази човек. Късата верига на изпълнение също е другата причина, която разбива мит номер две. Защото какъв е нашият страх да седнем и да се нахраним с една метална вилица, при положение, че само двама или трима души отговарят за измиването и пътят, който тази вилица преминава, е няколко метра от масата до миялната машина. А сега си представете пътя, през който минава една вилица, чаша или пък чиния за еднократна употреба от петролния кладенец на другия край на света, през пластмасов гранулат, който минава по въздушен, по воден транспорт, ако щете, през колко много ръце, колко много дистрибуторски вериги са включени, така че как се сравняват двете неща? Сами виждате, че никой няма правото да каже, че една еднократна чаша или лъжица е по-чиста от измитата вече. Третият голям мит,
пластмасата е по-чиста, защото не е ползвана. Винаги се смея, когато чуя нещо такова, защото освен с детски градини се занимавам доста активно и с събития, аз и колегите. Знам, че всеки от вас е виждал така високите стекове от еднократни чаши, които стоят до наливната бира. Знаете за бармана, който пипа пари, пипа себе си, след това чашата. Знаете как тези чаши се пипат по ръба и честно казано няма гаранция мръсни ръце. И да предположим, че пластмасата е чиста, не знам, защото тя е била пипана преди да стигне до вас. Намерих над 12 милиона статии и видеа на тема как да си вземем торбичка от магазина, от тези еднократните, за да си сложим плодовете и зеленчуците, без да си наплюнчим пръста. Тоест, сами разбирате, че няма как да разчитаме или да кажем, че многократната употреба не е хигиенична, а по-хигиенична еднократната. Това е абсолютен мит. Мит номер 4. Когато използваме пластмаса, ще предотвратим заразяване с COVID-19. Това е изцяло в контекста на истерията, която настъпи по хигиената, анти-COVID мерките, маските, дезинфекцията на всички повърхности, нашите уважения към всичко това, но нека да погледнем фактите. Те казват следното. Вирусът може да се задържи до няколко дни и неговата жизнеспособност зависи от условията, от топлина, светлина, влага. Но когато вирусът е поставен под еднакви условия върху различни повърхности, виждате как влияе повърхността върху живота на вируса. Най-дълъг е живота на вируса върху пластмаса. Малко по-кратък е върху неръждаема стомана. Още по-кратък до 20-40 часа е върху хартия и върху мед. А най-дълго се задържа във въздуха. Мит номер 5. Препоръчва се употреба на еднократни съдове. Факт е, че много от нас станахме свидетели на това как еднократния съд буквално навлезе изведнъж и в заведения, до които доскоро употребяваха нормална посуда от керамика и метал. Свидетели сме и чуваме как в някои детски градини това се препоръчва. Не е вярно. Световната здравна организация, която обяви пандемията и която непрекъснато поддържа най-релевантната информация в своите мрежи и която има специален канал за разбиване на митове, не препоръчва специално да има употреба на еднократни съдове. Нищо подобно. Трябва да се спазват всички хигиенни норми, такива каквито са били до момента. Единственото ново нещо, това е общуването на хората и да не се събират на едно място, да не бъдат в пряк контакт. Мит номер 6. Добре, да кажем, Световната здравна организация не препоръчва, но експертите така мислят. Напротив, те не мислят така и за да ви убедим, сме ви представили, това е така събитие, което над 152 водещи учени, вирусолози, епидемиолози и здравни експерти от 18 държави излъчиха една обща декларация веднага след старта на пандемията, в която единодушно заявяват, че няма абсолютно никакви научни данни и факти, въз основа на които здравен експерт може да си позволи да препоръчва еднократен съд. Необходимо е да се спазват, повтарям, хигиенните мерки такива, каквито са били и преди пандемията, по отношение на хигиенизация на многократните съдове. И не на последно място, ако все още вярва някой, че пластмасата е хигиенична, нека да погледнем в по-дългосрочен план. Тъжните факти са, че в над 80% от всички проби на сол в
навсякъде по света се откриват микропластмаси. В 95% от всички тествани хора се откриват следи от микропластмаси или в тъканите, или в кръвта. И ние знаем, че пластмасата може да стигне до нашите тела чрез храната, чрез почвата, чрез въздуха, по много начини и не само под формата на микропластмаса, като механично замърсяване, а и като химично замърсяване, защото пластмасата излъчва над 12 000 различни синтетични химикали, които причиняват множество вреди, които не можем да наречем хигиенични, а точно напротив, те са опасни за здравето и причиняват метаболитни проблеми, онкологични заболявания, виждате сами.